Живете с мен, при мен е голям купон. Сега обръщам камерата, за да ви покажа как давам идеи на децата. Това, което правим с децата, е десерти. Аз нямам отношение към нещата, всичко е под техен контрол. Това са съставките от замръзени банани, замръзени плодове, шоколадови чипс за децата, миничко каше и кокосови стъмбри, евентуално. It's a very perfect color. About to go red. Oh! I put a bit too much banana. Put one banana and a half. Where's my cup? Some berries in. Okay, now we will take some. Don't take a bunch. It does not look that crazy now. Or half the banana. Oh. Толкова интересно, едно дете иска с кока, с друго дете иска само с каша. Всеки може да направи спрямо собствения си вкус. And a couple more berries. I can't get the big one off. Whoa, that's a cool one. Oopsie, drop one. Perfect. Oopsie, one fell off. Едно ищеш нещо отдолу, обаче за горната страна сложих коконат, кашу и малко шоколад. Добре. Да, аз кокос. И виж как стана. Трябва да опитам. Изглежда страхотно. И аз сега ще си го оправя. With a cherry on top. Аз разбира се. С малко шоколад също. Кто? Ха-ха-ха!
It doesn't look that strong. But it is.